снощи станахме свидетели на истински мъжки сблъсък, в резултат на който емигрантът Иван Гинчев загуби от футболиста Алек Маноло във фермата. Това беше третият дуел с участието на Гинчев, но този път той не успя да отвее конкуренцията. Българинът, който живее в Берлин, остави трайна следа в селския живот с многото и качествена работа, с пиперливия си език, с лютия си характер и позиции по всички въпроси. За живота между Кърджали и Берлин, за тежкия емигрантски път от общ работинг до шеф на фирма и за лидерските качества, за да се задържи, ще си говорим с Иван Гинчев. Нека преди това обаче, преди да го посрещнем, да видим най-цветните или по-скоро най-цветистите му моменти. Аз съм Иван Гинчев от Кърджали, но от 6-7 години живея в Германия. Кой е най-големия? Не, мен мога да погледнете, най-големия. Най-големия мъж! Аз като цяло съм брънкалник в живота ми, за което искам официално да благодаря на моята съпруга, че ме търпи. Аз мръкам за всичко, просто съм такъв. На мен ми е тежко, че едем 12 закуската. Тям мляко, сирене, мирене и ма боли кореми ме е лошо цял ден, затова. Днеска последно мрънкам за яден. Аз от глад не мога да сънувам. От утре почвам да паса трева. Не ми харесва лайната дарина, не ми харесва дадуя, не ми харесва аромата като цяло. Не ми харесва обора. За всичко станало окей. Как жената ще фана някоя дърта и всяка ме види с дарина. Сега ще виж какво прави тигъра. Давай сливенското дупе! Де да покажа? Гой дупето на Иван Гинчев. Бяло и дебело. Това е добра стратегия да се гъзиш дупето стабилно. Всички ние пушачите вече знаем, че мога пиши, пушим чай, изсъхнали листа, туалетна хартия, чубрица и всякакви меродии, подправки, които са сухи, мога ги натрушим, да ги свим и да ги спушим. Това е газистата плясна два пъти строна по газа. Искаш ли? Идиот. Айде. Дайте още две-три жени. Чакай малко сега. Глякания. Мащаш го отзади. Тука. Да, и го мачкаш. Мачкай. Така. Хубаво мачкай. Браво е, става му хубаво. Направи кефа на пръча. Браво е. Ей, чурбарче, сега ще ти покажа как мачка лески. Важен момент! Имаме верен отговор! Аз се чувствам велик, честно да ти кажа. Ти за какво дойде? Бях пред тотален срив. В смисъл, психически бях дроп сърма. Исках да дойда тук, защото тук нямаше да има телефони, глупости, колкото и да исках, смисъл нямаше да ги има. И това беше единствената причина да дойда. Няма задръстване, няма бързане. Ставаш, чукаш си пирончета, хафаш, което има и мозъка си почива. Аз като градско чедо, което е живял в града, винаги съм мечтал да живея на село. А хората, които живеем извън България, тая мечта е още по-голяма. Иван Гинчев вече е при нас. Иване, здравей! Защо най-големия отпадна? Защото дядо Боши беше решил така. За мен няма губещи хора. Не говоря за себе си, говоря генерално за хората. Защото когато човек изгуби нещо, реално не знае какво печели, нали, в крайна сметка. Тоест аз не се мисля за губещ. А това, че успях да довърша дуела, защото след третата битка, буквално бях до там след тежестите,
И въпреки, че пих някакви хапчета, предполагам обезболяващи и се надявах, нали, да продължа с пълни сили, вече след четвъртата, когато нямах сили даже количката да държа, вече аз разбрах, че играта за мен свърши. Но в крайна сметка, нали, заради самите зрители, аз изиграх петата битка. А какво спечели генерално от участието си във фермата? Защото, нали, каза, загубих пък. Значи аз спечелих най-голямата награда от всички участници. Преди да влязох във фермата, аз не се бях блокирал психически. Вследствие на много работа, без почивен ден, в продължение на много дълго време, много часове, много стрес, аз бях блокирал, бях много зле. И влезнах наистина, за да си почина психически. И аз успях да си почина. И тази почивка, тя не мога да се купи с всичките пари и ценности на света. Аз имах най-голямата награда, за което благодаря. Как ти е кръста? Имаш ли някакви трайни последствия? Не, само да уточня нещо. Това не е травма, която получих във фермата. Да. Година и нещо преди да влезна във фермата, аз получих изкривяване на гръбначния стълб, ниско в областта на таза. И лекарите казаха следното. Това нещо, то не е като дискова херния да се опира или нещо, то просто си остава за цял живот. Има си една тъпа постоянна болка, ама тя не е силна. Болка, с която аз съм си свикнал в ежедневието. Но понякога, вследствие на физическо натоварване или някое по-рязко движение, болката става непосилна. Да, в този смисъл, предвид, че се напъна доста. Да. Ами, аз мисля, че е това лашкане с въжета на първата битка и пред всяка кръста. Ама, ще си боли. Той живот си боли, пък за другия вече ще видим. Да. Цветен беше животът ти във фермата. Видяхме те в различни ситуации, различни части от характера ти. Ти си сприхав човек и често влизаш в словесен двубой с хората. На какво се дължи това, Иване? Ами, да, сприхав съм, но по-скоро аз бих използвал една друга думичка. Аз съм истински. А това да си истински, това струва много скъпо. И тук излиза, че аз съм и богат на всичкото отгоре, що мога да си позволя да платя тази висока цена. Честно, човек... някакъв негатив в това качество съзираш ли случайно? Не. Не ти ли пречи понякога в живота извън фермата? Не смяташ ли, че за някои неща ти попречи и във фермата? Добре, айде да го кажем така. Един човек, който е лицемер, живее по-добре. Но един човек, който е истински, живее и по-щастливо. Затова аз казвам, че съм най-големия, защото аз съм най-големия щастливец. А какво е човешкият живот? Една неспирна борба за щастие. И всеки открие щастието си по различен начин. А за мен най-голямото щастие на света човек да има едно истинско спотено семейство. Благодаря на Бог, аз го имам. Затова съм най-големия. Добре, като казваш, ти много пъти го казва това за семейството и колко е важно то за тебе, но този така по-скоро авторитарен характер, който демонстрира и във фермата, жена ти как го понася? Що не питате? Ма що не питате? И добре, аз тогава направо да, понеже сме я попитали много неща, направо да я чуем. Да, ако не беше толкова срамежлива да си го кажи, ама е това е хубавото, че ние сме много различни. Колко съм непокист, тя толкова е срамежлива горката. Сега ще я чуем и ще разберем по очевидните разлики. Айде да я чуем. Надежда. Иван се представи повече от добре в фермата, изключително горда. И доволна съм от участието му. Очаквах, че ще бъде един вид аутсайдер, тъй като Иван е и във външния, и в реалния живот е изключително директен, прям, а тези качества не винаги се харесват от хората. Не винаги е приятно да чуеш истината. Нашето запознанство е много интересно. Аз бях студентка в Пловдив. Той все още пътуваше Германия, Пловдив, тъй като имаше още студентски изпити. Истината е, че той просто ме видя и ме заговори на главната в Пловдив, като беше наистина доста настоятелен. Аз бях доста притеснена, че ме спира непознат и ме кани да пием кафе и че той каза, че аз ако не се съглася, ще тръгне след мен. Като цяло беше доста настоятелен и наистина първите впечатления бяха така и шокиращи, и приятни. Проблема беше в мен, че аз го ревнувах много, че някакси нямах толкова много доверие в него, което беше моя грешка. И решихме, че най-добре да се разделим и всеки си продължи по пътя. И след 3 години без никаква връзка, той реши да ми пише и така подновихме отново връзката си. Може би за по-малко от 2 седмици аз напуснах работа, напуснах квартирата в Пловдив и тъкмо приключвах изпитите с магистърската си програма. Както казват хората, всяко нещо с времето си.
Да, дъщеричката ни е на 2 години. Мария, и в момента аз съм в 6-ти месец бременна. Живот и здраве, очакваме още едно момиченце. Още едно момиченце. Радваш ли се, че ще ставаш татко за втори път? Аз и за трети ще стана. И всеки път ще се радвам все повече. Значи пак го казвам, нали? Важното е човек да е щастлив, аз съм щастлив наистина. Ето с Надежда имате много така трудна и интересна история. Били сте заедно, после сте се разделили. Как реши след толкова много години, нали, 3 години пауза, отново да я потърсиш, за да избереш, че това ще е жената на живота ти? Добре, ще го кажа така. Значи аз влагам наистина много. Тук съм сериозен, предупреждавам всички истинки. Защото във фермата си правих кефа, държах се като простак. Да, можех да си го позволя. И го направих, но тук съм адски сериозен. Значи аз влагам много мисъл в действията си и затова примерно аз създадах семейство на 30-31 години. Защото мисля, че е по-добре по-късно, но с правилния човек, отколкото на млади години да направиш 2 деца и след това да растат с един родител тия деца, защото се разведете. Идеята е следната. Аз още като я видях, тя ме грабна, нали, от пръв поглед. След това ние прекарахме доста време заедно и аз разбрах, че това е моята жена. И тя почна много да ревнува, защото тя беше още в Пловдив, аз бях в Берлин, казах и, че въпреки, че има разстояние между нас, нали, ние просто трябва да изчакаме тя да си завърши, да може да се съберем. Казах и, че от моя страна тя е единствената жена и че няма да има други жени. Но тя просто като всяка една жена си ревнува. И заради тая ревност аз просто не издържах и казах край. Минаха наистина 3 години и със всеки изминал ден аз се убеждавах, че това е моят човек. Това е моят човек и че трябва да сме заедно. Обадих се един ден по скайп и казах, ще задам само един единствен въпрос. От това зависи дали ще сме цял живот заедно или просто приключвам с тебе. Завинаги я попитах. Много или? Или всичко, или нищо. Това е. Няма средно положение. Ами попитах следното. Попитах на теб, дойде ли ти акъла или си още детски гъса? Тя се разплака, каза, че осъзнава грешката си, нали, че не е била права. Аз не съм ми дал повод. Това е разликата в годините? 6. 5.5 на 6 години. Между другото да уточня. Мили хора, винаги един мъж трябва да е малко по-възрастен от една жена. Защото ние мъжете първо сме малко... Подкрепям те в това. Сме малко по-идиоти от жените и малко по-бавно съзряваме. Безпорно. И когато си 5-6 годинки по-възрастен, сте на един акъл вече. Така, ти си заминал за Германия на 27, без да знаеш езика, доколкото разбирам, без да познаеш никого в Берлин. Как го взе това решение? Защо? Ами да го кажа така, аз живях един много готин живот, пубертетски и младежки, така да го кажем, с много купони, приятели и така нататък. Обаче в един момент, нали, се замислих и си казах, мамка му, какво правя? Това ли е живота? Всяка вечер... И дойде момента, в който аз поисках вече да бъда с една жена. Прибирайки се вкъщи да виждам едно и също лице. Дойде момента, в който поисках да имам семейство. И си казах, че... Колкото да, съжалявам, че окажем това истината, че не искам детето ми да се роди в България. Аз даже няма го връзка. Да, аз съм го казвал. Да, аз съм го казвал. И поради тази причина си казах, по-добре сега да замина, докато съм сам и каквото лошо ми предстои да го изстрадам сам, а не да създам семейство и заминавайки заедно да причиня лошото. Ама имигрантският живот не е ли много така труден и гаден? Ти във фермата разказа, че в началото с майка ти се спали на строеж. О, първата ми година и половина в Германия наистина не я пожелавам на никой. Тя беше много тежка. Година и половина? Да, година. Сте били така година реално без нормален покрив над глава? Не. Е, моля се, не сме кошари. Идеята е следната, че на мен ми отне година и половина да науча езика, да се усеферя, както се казва, да се отворя очите, да разбера кое, как става, какви са ми правата, какви са ми задълженията в тази държава, как да си направя моя фирма. Как си намери първата работа и каква беше тя? Първата работа беше много гадна. Значи, отидах на един строеж, и казах, че аз съм... Чистия си български? Да. Говорих на немски, както се казва, толкова много говорих на немски, че му заболях ръцете и краката да обяснявам. И нали, казах, че аз съм майстор, мога да правя това и това и това. И на мен ми беше казано, виж, копич, не ми пука къв си. Мен ми трябват общаци, 10 часа блъска штука, давам 4 евро на час, 4 скинта, ако искаш. И аз какво да правя? Почнах. 10 часа на ден, за 40 евро... Бъхтене. Бъхтене, работиш като вол. А немците... Колко време така? Да. Ами там работих няколко месеца.
След това този човек фалира. После намерих друга работа. Аз съм работил при турчин, при сърбин, при германец. Първият човек, който ме излъга с парите, беше германец, между другото, ако трябва да съм честен. Стига. Първият, който ме излъга. След това много пъти са ме лъгали. Това докато живеех вече на черно. Без да имам фирма, без всичко да е официално. В момента малко трудно, нали, някой да ме излъже, защото вече всичко официално. Има адвокати и така нататък. А как се стига до момента, в който наистина се установяваш вече и правиш чак фирма, па собствена, па си става шеф в тази огромна страна? И колко голяма е фирмата ти? Значи, аз с времето започнах да се запознавам с българи, нали, и ги питам хора, нали, как мога да си направя тук фирма. Аз цял живот в България съм работил за себе си. Първото, което не ми е приятно да имам шеф. Второто, което не ми е приятно да работя обща работа, нископлатена. Не ми е приятно да живея нелегално тук. Аз искам всичко да е законно. Искам да работя за себе си, както и в България. За съжаление, българите ми казаха, ами не, то ти не можеш да си направиш фирма. А всеки един български гражданин може да отиде в Германия само за 2 минути срещу 26 евро да направи фирма. Само за 2 минути срещу 26 евро. На мен ми беше казано, че не мога. Колко хора работят за тебе, Иване? Грубо така. Колко голям си? Добре. 1,80-90 кг. Да. Значи, освен със строителство, нали, аз се занимавам и с почистване. Имаме, айде да го кажа така по-лекичко, няколко души в почистването, които работят редовно, и няколко души в строителството. Когато вече, понеже аз си падам по малките обекти, т.е. купувай си къща на 2-3 етажа, не имаш ме, правят и всичко. Т.е. малък обект, малко проблеми, бързо се свършва, бързо се взимат парите. Голям обект, големи проблеми. И т.е. аз редовно работя с редовни клиенти, малки обекти, имам редовно хора, които работят при мен. Когато станат изведнъж много малките обекти или някой по-голям обект, тогава временно, не имам хората. И зависимост от обектите и големината на обектите, бройката на хората при мен расте. Равносметката каква е сега? След толкова години в Берлин, детето ти се е родило там, не в България, както ти си пожелал. Добър ли е избора? Правилен ли е избора? Ами, щом все още съм в Берлин, отговорът е ясен. Да, изборът ми е правилен. Да, аз съм щастлив. Днес е световния ден на детето, ние започнахме с тази новина. Ти във фермата сподели, че самият ти си имал доста кошмарно детство. Баща ти е използвал насилие срещу теб и срещу майка ти. Колко често се случваше това? Ами, айде да го кажем така, нали, да преминем към, както се казва, питам, а някой друг въпрос, че. Значи, да, в България е масово явление, нали, домашното насилие. И най-лошото, което е, страдат децата. Доста често вкъщи имаше проблеми и проблемни вечери. Но благодаря на Бог, че съм силен като човек и характер и че съм го преодолял. Опитвали ли сте се да потърсите защита майка ти от някой по някакъв начин да се оплаче, да каже, че това се случва? Добре. Това, защото темата наистина е голяма, както ти самия каза, домашното насилие си стои ето така под покривката. Всички смятат, че това е работа на тези зад вратата. Темата е голяма, но хората... И ти като човек, който си живял в това... Но хората в България сме малки, като хора. Малки. Значи, да, майка много често е търсила помощ, много често е пускала жалби. Глас пустиня, нали? Всеки го знае като израз, какво значи. Жалба в полицията. Жалби където може, насякъде където може. И всичко е било глас в пустиня. Никой нищо не е предприел? Не, абсолютно нищо. От колко години си още с баща си? Еми, откак се разведаха. Бях 6-7 клас, може би. Ми сметнете го, ако съм бил на 14, сега ставам на 34, значи 20 години. 20 години нищо не. Нищо. Но не ти тежи. Не, и да кажем така. Аз не мразя баща си, защото аз не мисля, че има лоши хора. Има добри хора и по-добри хора. Баща ми не е генерално лош човек, но просто, окей, има си лошите моменти, правил е лоши неща и така нататък. За мен баща ми е нормален човек, но просто човек, който не се отнесъл сериозно към най-важното семейството, съпругата си и децата си. Това е. Това е хубаво, че не тъйш омраза към баща си, защото към къщата. Аз съм се родил, за да обичам, а не да мраза. И така си живея живота, нямам омраза, не тъя лоши чувства към никого. Ти каза, че си много щастлив от престоя си във фермата, но смяташ ли, че това те промени по някакъв начин? По-различен човек ли излезе Иван Гинчев от фермата в сравнение с този, който влезе? Еми, в началото с това започнахме. Влезнах, за да си почина психически, и аз си починах. Да, разбира се, аз излезнах супер презареден в момента. Значи, междушието ми е чисто ново човек, с чисто нова психика съм. Ама от утре си отиваш в Берлин и почваш пак, май.
Именно в момента се чувствам по-силен от всякога, именно заради тази пауза без телефон, интернет и така нататък, която си подарих. И от тук нататък на кого ще стискаш палци от тези, които останаха след тебе? Значи от тук нататък, с цялото си сърце, душа, разум, аз подкрепям Яни. Чак се развълнувах. Защо? Защото Яни е много истински човек. Яни е много народен човек. И желая на България повече хора като Яни и като мен, разбира се, защото нали съм най-големия си. Е, ти нали си избягал обаче? Ама хората много са добри, бе. Да лепите епитети. Той избягал, той от такъв, той не. Добре, заминал. Аз не съм избягал. Аз просто смених адресната си регистрация. Защо да съм избягал? Аз обичам България не по-малко от вас двамата. Не по-малко от всеки българин. Водиш ли си детето лято тук? Ма разбира се, как да не говоря. Ходим си, съпругата ми от Карлово, ходим на Карлово при баба и дядо на гости, ходим на море, ходим на планина. Благодаря ти много, Иван Гинчев, който не е избягал и който направи фермата едно по-светло място. Може ли да кажа нещо последно? Дайте ми 10 секунди. Ама наистина последно. Последно. Айде последно. Мили хора, това е обръщане към цяла България. Мили хора, нека ние възрастните да се опитаме да станем малко по-добри, защото го можем. Ставайки по-добри, ние ще дадем пример на нашите деца, защото децата те копират. Ставайки по-добри, нашите деца ще станат по-добри от нас, техните деца по-добри от тях. И България ще стане наистина рая на земята. Нека бъдем по-добри просто. Благодаря ти, Иван Гинчев. Благодарим ти. Останете с нас, уважаеми зрители, за да бъдем по-добри всички заедно.